Аз не знам, че те два ще избере. Знаеш ти, знаеш. Качвам си краката на буфера и... Или само аз съм си задорва, бак. Златко! Като гледам. Прецакан! Шоката бе, гледай са. Няма значение кога това реши фьор. Ха! Даже и пусна си. Оле, пи! Не! Ти аз карам на двете ми и дене не... Мартиняк. Не мога да чета сега какво пишете. Сорка! Лелей, тука мога да се размажа жестоко. О, фак! Заклещих ли се? Не! Неко се зарих, човек, много лъж. Аз съм на първа позиция. Мене ме заклещиха! Аз се паднах на колата или не? Аз не забелязвам. Натам е чекпоинта. Тук ни пътища направо ужас. Тук там, където и да съм. Нека ме на човек във въздуха. Еба си якия лупинг! Еба си якия лупинг направих! Не дървото! Как тука ще забиваме? О, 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 първо място! Сорти, си, брат! О, ти ще правиш, бе? Уууу! Това е толкова диво! Ама аз ти казах, че се удари там. Леле, това тука не го... Леле! Аз се въртим като така, че тука рекли, бе. Горе-долу. Гле го избутаме от самата такова платформа! Еба си на хаосството. И дава назад. О, мъгър. Човек, аз тук в някакви 13-та позиция. Проклети да сте. Трета. Шкембетово ти горещо. Втора. Нещо виждам, не мога да чета в момента какво се пише хора, защото... Иначе мерси. Щом се включил алерта с... Течи ръни над 25. Как се завърти? Как се обърна просто нещо? Газ, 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 газ. Оф, човек, та кола грам не става за такива терени. Но се хлъзга. Още 7 чекпоинта. Мерси, че ме бута. Леле, не, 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 не. Фак, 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 чекпоинта. Мерси, мерси, мерси. Добре, браво, че тоя пич го изпусна. А, стига де, стига де. Да, ще прескочим това. Газ, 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 газ. Прескочих, бе, стига, бе. Аз го прескочих. Ама и аз. Аз съм на втора позиция. Аз съм на първа. О, ея! Аз съм на осма. Още 4 чекпоинта. Айде! Финишче, къде си? Искам те. Ага, да, без завъртех. Еба ти, вълото, нямаш то. Ох, на кой съм да го изпусти този. Добре, сега ще ми вземат от буста както винаги. Къде ще падна? Еба си слайда направих. Чурно на чудесата, ама прекрасно се приземих. Сега на къде? Той е стълб, аз изобщо не го видех и се забих право у него. Оу, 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 фак, фак, фак. Аз какво направи ти там, бе? Той чекпоинт направо. Не знам, аз направо се размазах. Той си как скочи, аз пак аз не скочих, а това ми кажете. And finish it, bitches! Е, това е първо място. Човек, как? Да, реклама излиза само през VPN, а не ги разбирам тия. Просто изобщо нищо не знам за чирите. Нали, нали бях на първа позиция и сега в статистиката това не ми го чел. Това бе? Ми в статистиката бе, човек. А това си също не слушам. Преди като бях на първа позиция, сега не ми учело, че съм бил на първа. В смисъл, преди си имах 27 и сега си имам 27. Еми ретард, на ретардите не се дават. Поне така си мисля, да е. Поне така си мисля. Бе, как е възможно, бе? Не, бе! Ти, а да те... Мерси, мерси, Неков, мисля. Fuck you! Човек, ти мина пред мен, как да не те бутна? Аз тирах да не падна! Ми, аз кога не направя, аз си карах направо по принцип. О, боже, боже, боже! Мори ме путат от всекъде, човек. Какви сте вие? Е, гати по-кук. Тиранозавари, такива. Не, не, ако ме бутнат. Монстър е, монстър е. Хората се научиха от мен да бутат и направо си е... Абе, аз ви си не го чува. Леле, някой загина. Той е гати по-кук, сега, ако не направо, че го разбиха. Але, тука се разбиха. Не! Това завой.
Илянката прави успешен дрифт и излиза на втора позиция. Да бутам всеки, който вижда. Не, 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 върху мен! За жалост няма да съм с битови, иначе ще да е много яко. На 12-та на кое? Как на 12-та? Еми човек, мене, монстъра ме бутна, оня ме бутна, оня ме завъртя, другия ми бръкна под здравето. Разбрах те да знаеш. И аз се разбрах. Майко, майко, право, че имаше скала тук. Аз съм на първа позиция, бе. Но вече съм на втора. Аре бе, нещо буст няма ли ми дарете, бе? Не бе! Стига бе! Пак ли в чукарите бе, пратихте бе! Оф! Ама ти сам си изкочи бе, бас. Кой е изкочил сам бе? Е, ба ти изкочи сам бе, смешник. Да, точно сам бе. Да, топи се телепортира зад мен. Добре, аз съм на втора позиция, обаче надали ще стана на първа. Леле, колата тука не мога да изкара. Гери как ме заклещи. Мале, аз... Добре, на първа позиция съм, yes. Айде, няма ли да свършва? Да, сигурно ще го направят. Няма ли да свършва? Моли се, защото е първи. Иляне, до това човек, пред човек. Заложил съм 200 долара. Ако спечеля залога, ще вземаш... Ще взема 6000 бе човек, коефициента ми беше 30. Не бе, какво спираш бе брат? И ме бута, и пак ме бута и... Който не мога да взима за войта, така е. Хвърчи. Ха, он са че падне той. Пас, Дани иначе... Айде, чай! Не, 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 не! Не, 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 оу, yes. Аз съм на втора позиция, бе. Некой точно зад мене човек и се опитва да ме бутне. Монстъра ми се реваншира за това, дето ме бутна. Лелей. Добре, пред мен е финиша. Лелей. Айде, лелей, разкарай се, разкарай се. Аз съм на... на първа позиция, човек. Браво, Иданка, аз съм точно зад тебе. На този стрим добре се представих. Две първи позиции. Опитателя ме бута, нека усмещи хиляди, аз набих спирачки от мина отстрани. И изпадна. А то Ерито да го виме букука, Ерито си му да някъм. Ха-ха-ха, дано се путне некъде, от ме бутна от началото нещастник. Два пъти. Аз си на позиция ли си, бе? Не, на девета. Ето го Ерито смешника, бутнете го, бе, бутнете го некъде, бе, аре, бе, бутнете го, бе. Осма! Спечелих си една позиция, бас якото. Еми, за жалост, пичове, преди първо място, сега осмо, какво такова? Финишай вече с